Тази професия, дали ще живееш или ще загинеш, зависи от екипа. Зафер Ергин, Чаала Кубат, Шевкет Чорух, Юзгюр Озан, Ур Пекташ, Берк Октай, Зейнеп Бешерлер, Фиген Еврен, Филис Таджбаш, Назлато Суноулу, Юздем Чанар, Алп Коркмас и други. Музика Мурат Евгин. Сценаристи Ахмет Юрдаков и Озан Юрдаков. Режисьор Орхан Оус. Опасни улици. И какво да чуе? Свири грешна мелодия. Да. А солистът се опитва да го прикрие. Заповядай. Благодаря. Трябват ми за нещо важно. Скоро ще ти ги върна. Добре, спокойно. Добре дошли. Репетирате, нали? Продуцентът ще дойде. Подгответе се. Разбрах. Колко пъти ще го повториш? Прав е. Това е голяма възможност. Сякаш не знам. Звъни. Отговори ми. Моля, Какво моля, Месуд? имам работа. Да поговорим после. Работа ли? Толкова ли е важна? Да, важно е. Момент, не затваряй. Не. Затвори. Виж го ти как ми затвори. Ядоса се. Защо се смеете? Смешно ли е? Искаш ли нещо друго? Пази на вратата. Няколко дена ще си натоварен, но ще се оправиш. Не говори така. Готов съм на всичко. Благодаря. Навън беше студено. Нали, сине? Тук е по-топло. Няма ли да поговориш с мен? Момчето ми, погледни ме. Пусни ме, искам вкъщи. Пусни ме. Твоя дом е тук. Където съм аз, там си и ти. Разбра ли? Няма да се разделяме, Джамал. Казвам се Батухан, не Джамал. Добре, сгреших. Батухан. Да ти прочета ли приказка? Не искам, не ми чети. Искам при татко и при мама. Прегледахме го. Ще остане тук до утре. След като го прегледа професорът, ще го изпишем.